8.42 минути. Добро утро, България, където и да си. 23 май, четвъртък е. В студиото с колегата Райчев посрещаме двама наши приятели, партньори, колеги. Това са управителите на Суперхостинг, Любомир Русанов и Методи Дреновски. Добре дошли. Добре дошли. Здравейте. Не случайно казвам колеги, защото дет се казва нашото съдържание стига до хората благодарение и на Суперхостинг. Съдържанието на Дарик Радио и на Дарик Кафе. Сега обаче събрали сме се все пак да обсъдим този проблем, който е доста сериозен, касае българския бизнес и дори беше наречен, ако не се лъжа, от Българската стопанска камера инквизиция за българския бизнес, а именно въвеждането на прословутите нови касови апарати с новия софтуер или наредбата N18 за касовите апарати, така вече даже станала и нарицателна. Но, ако искате да започнем така, какво разговорно, какво ви бърка вас тази наредба? Или какво е сбъркано в тази наредба? Касаещо бизнеса, да кажем, на Суперхостинг. Ами, значи първо, според мен трябва да кажем, че посоката на държавата за това да се осветли бизнеса е наистина положителна и това е хубаво. В това няма съмнение, всички искаме да бъде. Да, всички искаме да бъде така. Въпросът е, че специално в конкретния случай посоката на която е поета за реализация, всички бизнеси са приравлени на кафета и магазини, които продават на тротуара, буквално както се казва, нали, което няма нищо лошо, такива бизнеси са хубави и трябва да има такива заведения, но всички останали бизнеси са приравнени на тях, където бизнес моделите и процесите са много по-сложни и много по-различни и някои от, да не кажа повечето от предположенията, са неприложими, особено в сферата на електронната търговия и в интернет и въобще в сферата на 21 век, където имаме финтех, имаме приложения в телефони, които се плащат и въобще една съвсем различна екосистема от покупката на кафе на път за офиса. Да кажем първо за наредбата, че тя така или иначе вече по такива обекти, каквито вие споменахте, те вече са сменени касовите апарати. Тя за тях е предвидена. Да, точно така. От 1 април, ако не се лъжа, беше... Да, до края на март беше срока, да. И реално всички, които не използват софтуер за управление на търговски обект, търденичното СУПТО, което също в нашите среди вече е станало нарицателно, реално са си сменили касовите апарати и това всеки го вижда с QR кодовете по касовите бележки, което е окей, което е хубаво. Казва се, както каза Методия, с по-сложните бизнес модели, с иновативните бизнес модели, където всяка един онлайн магазин или още по-интересно всяка една онлайн услуга крайна сметка по някакъв начин събира пари от клиентите си. Да, тя ги събира... Вие сте хостинг компания и е нормално да се... И особено онлайн услугите събират бизнес от клиентите си чрез електронни начини на плащане. Тоест, ако си поръчвате музика, ако щете през популярни различни приложения, ако си поръчвате някакво клауд пространство, дори хостинг, всякакви други онлайн услуги, които са модерни, не само модерни, необходими за бизнеса, защото бизнесите все повече минават онлайн, нали, се отказват от старите си модели с, ако щете, с тетрадките, нали, и дори модели с използвайки различни Excel, Word, такива софтуери, минават към по-специализирани онлайн услуги, всичко това се заплаща онлайн. И има немалко стартапи, които са си български, не само стартапи, работещи компании, които са си български и работят цяло от България, които, например, в момента търсят варианти да си изнесат този плащанията изобщо бизнеса и продават в чужбина. Те работят в България, обаче продават основно в чужбина, естествено, защото все пак български пазар още е малък за такива неща и по-трудно се възприемат, но ако се погледне Западна Европа, Щатите, т.е. по-големите пазари, тези услуги стават се популярни. И, например, такива бизнеси започват да си изнасят плащанията извън България. Защо? Защо се случва? Защо? Защото по няколко причини. Едното е, че реално електронното плащане е, от една гледна точка се изцяло банково плащане. Фирмата получава парите по банка. Mm-hmm. И много от тези стартапи, нали, тълкувайки различните нормативни уредби и фирми, нали, по никакъв начин не са издавали касови бележки за тях. Така, че клиентите им са
в чужбина. За какво му е на някой американец българска касова бележка? И реално в един момент, покрай въвеждане на редбата, се затегнаха нещата от гледна точка, че трябва да се издава и за такива изцяло електронни плащания, или ако гледаме картовите плащания, там има такава технология card not present, т.е. не е налична картата в магазина за тебе, за да, за да усвоиш парите, тя си е в човека, в клиента, той си попълва за картата на даден уебсайт или в дадено приложение, което е още по популярно вече също, и си плаща. И в този момент ти пак трябва да издадеш касова бележка. Според наредбата. Според наредбата. И, и това, така, доколкото моите проучвания, които съм направил, съм видял, такова нещо няма де-факто. И няма, аз като си резервирам билети онлайн, да. не получавам касова бележка и няма нужда. Да, не получаваш, да. Може би, не знам. И да, трябва ли да имам? Сега това, бележка, да. Как се плаща тогава данък? Другия, от треща страна не плаща данъци. Е, как да не плаща? Нали, не получава, няма... А значи това не издаването на касова бележка не означава, че този приход не се отчита от фирмите. Той се отчита. Както фирмата, ако получава и в момента в България, нали, което е нормалното, плащанията по банка, които прави, не се издават касови бележки, но те се отчитат от фирмите и си плащат данъци, включат си ги в ДДС декларациите всеки месец и си ги отчитат. Тоест това няма, едното няма връзка с другото. Дали има издадена касова бележка и дали даден пари се отчитат от бизнеса. Напротив, плащанията, които се получават по банка, там шанса да ги скрие някой бизнес, клонят реално към нула. Към нула клонят, защото са проследими. Те са много лесно проследими. И такива фирми почват да се изнасят извън България. Също, нали, имаме познати в такива фондове, които инвестират в различни стартапи. За тях, например, казват, тук става рисково ние да инвестираме в фирми, които работят в България. Заради тази лека непредвидимост, нали, тази наредба, откакто е пусна, тя вече е променяна, очакват се още промени, т.е. това създава някаква несигурност, непредвидимост. Разбира се, както каза и Методи, трябва да има отчетност на фирмите. Естествено, фирмите трябва да си изпълняват задълженията към данъчната система, към фиска. Но има и, дори за това има много по-иновативни модели, дори знаем да речем за Русия, за Чехия, за така наречените електронни касови бележки, при които няма нужда от хардуерно фискално устройство, което да бъде вързано, а директно всичко става през интернет, реално. Софтуерът ти изпраща информация в реално време към сървъра на НАП, нали, станало на децата, но също. Нали, едва ли е един сървър към системите на НАП, при които това става в реално време и се отчита много по-лесно, вместо да се купува някакво устройство, което е реално технология от 90-те години на миналия век. И да трябва да се вържи към уебсайт, който се намира някъде или в един, ако щете в няколко дейта центъра, особено за по-големите сайтове, нали, се използват сложни софтуерни системи. И това дори за някои модели е почти невъзможно или технологично толкова трудно, че фирмата трябва да отдели огромни ресурси, за да го имплементира, което реално на нея няма да й добави никаква стойност. Тоест, тя по никакъв начин няма да се подобри продажбите, тъй не, че тя си ги е отчела, защото обикновено това са и по-големи фирми. Знаете, при по-големите фирми, особено с повече собственици, няма как да криеш продажбите. Този бизнес така, че... обаче е мобилен и за него много по-рационално е да се измести от тук. В някакъв момент, за съжаление, да. Значи единствено на пазара никой не може да ги хване, там нямат електронно, няма бележки, няма касово, няма нищо. То по принцип в начина по който се случва, да, тези, които до момента не са издавали касови бележки, те заради, или не са отчитали приходи, те заради наредба N18 няма да си купат касови апарати. Те ще продължат да не те ще правят. Продължат да бъдат в сивия, ще минат тъмно сивия сектор и така нататък. Нали? Докато тези, които са били легални, за да могат да са compliant, да отговорят на изискванията, те ще трябва да инвестират повече. И изведнъж тяхната крайна себестойност ще се увеличи. Те ще трябва да си увеличат цените, докато другите, които продължават да са в сивия сектор, те няма нужда, те не правят никакви инвестиции в тази посока. Те си остават покривни и до тях не може да се стигне. Нали? Това е другото неприятно в този случай. Чук за един пример. То постава се по-неравно. Вместо да изравни нещата и да направи всички светли, тези, които са светли, ги прави
по-трудно конкурентно способни, защото трябва да се съобразяват с нормативната уредба, която става все по-тежка. Те искат да се съобразяват. А те искат да се съобразяват, нали? Да, няма да. Проблем. Българска клауд компания, която работи с клиенти, да кажем, основно от Великобритания и Европа, ако въведе този нов софтуер за отчитане на... Дори не мога и да го спелупна така. Субто, да. По първоначални изчисления, още веднага с старта на въвеждането на този софтуер ще загуби 20% още на първата минута клиенти, а след това още надолу и още надолу и още надолу. Не знаем дали ще би клиенти. Ами не, с едни, които си говорихме, наши познати, казаха, че има такава зависимост. В зависимост не, защото това... клиента, знаете, вие клиента, крайния клиент, аз който плащам електрон, онлайн и кликам и пиша, за мен ако се промени нещо, което трябва допълнително да напиша, по-лесно ми е да се откажа от тази услуга и да се метна към другата, където ми е само един клик. Нали? Точно така, ако да, трябва още да. И клик да добавя, това ще ме откаже бързо. Така, от... Това е така, да. Това е така. Така че има и тази зависимост. Има и тази зависимост и затова такива компании всъщност си регистрират дружества, през които да минават приходите в други държави и данъците остават в другите държави. Те не ги регистрират скрито, нали, или офшорно, или да укрият данъци. Просто за да могат да си упростят бизнес модела, ги регистрират там. Те пак на тях си ги регистрират. Ясно, видно е кои са фирмите, всичко е абсолютно прозрачно, но накрая ефектът остава в някои други държави. Да. И то от по-големия пазар, който е световния. И в крайна сметка това по един или друг начин други предприемачи го разбират и почва се замислят и реално България вместо да е, както си обичаме да се казваме, ние в нашия сектор силиконовата долина на Балканите, малко не се получава това. Докъде стигат разговорите обаче с хората, от които зависи това? Това са данъчната администрация и Министерство на финансите, да. Ли така? Оттам идват тези идеи и проекти. Ние само следиме тези разговори. Българска стопанска камера, само да кажем, че в колективен иск заведе. Точно така, също... те доста са активни. Са доста активни. Еми, защото са хора реално от реалния бизнес. Да. Да. Има и други асоциации. Факт е, че се направиха някакви промени на първоначалния вариант. Другото, което може би ще стане, да се направят още промени, но никой не поема ангажимент, за да се улесни точно тази част с онлайн разплащанията и гъвкавостта, която те дават. Друго, което е много, неприятно за мен поне, е, че на онлайн магазините, особено по-малките онлайн магазини, защото тук говорим за малките, най-големите най-вероятно ще инвестират достатъчно пари и ще станат към план по някакъв начин. Но най-засегнат е малкия и средния бизнес. И част от тях, например, почват вече да се отказват от онлайн магазини си въобще. Част от тях махат плащанията, електронните плащания от сайта си. И какво става? Наложен платеж? Остават само с наложенето. То зависи каква услугата. И наложен платеж, пощенски паричен превод, с наложен платеж също трябва касова бележка и банков превод. Нали? Това ги прави неконкурентно способни с някои по-големи, включително и с западни. И с магазин. Това е подкрепа на това, което ви казах. Нали? Аз, например, като си купувам от онлайн магазин, никога не избирам наложен платеж. За мен това не е удобно и е устаряло. Винаги плащам в електронен начин. Аз все още съм единица, но факт е, поне имам много приятели и контакти в тези среди, факт е, че електронните плащания в България, въпреки консервативизма, малко-малко си се покачва. Да си плата за новата песен на Джереми в Spotify, не мога наложен платеж, нали? Да, въпрос е, че Spotify, той не го касае тая наредба. Не го касае. Обаче аз ако направя българска такава услуга, мен ще ме касае. Ако има български вид Spotify, нали? Да. Да, защото... Ето, Дарик Радио, ако реши да чем се продава част от съдържанието на потребители, по един или друг начин. Подкаст канал, ако направим. Който да е платен. И не да използвате някаква външна платформа, която, нали, което е вариантно. Ако решите си нещо ваше, да развивате платформа, да инвестирате, все повече медии работите в тази посока, реално 100% ще трябва тук някой да издава касовите бележки. Трябва всеки сабскрайб на це някъде по света, трябва някой тук да има да му чука касовите. Колегата Людмил Кръжило се връща в 19-20 век и почва да штрака на касовите. Ма трябва да е денонощно тук, защото хората си поръчват 24/7. Той без това е денонощно.
Сега, значи има да ще... Да, мисля, че достатъчно ясно обяснихме на нашите слушатели и на ние, и на нас, и го обяснихме за какъв проблем става. Просто е много сериозен. Аз оставам с впечатлението, че някакви решения се взимат на някакво ниво, без въобще да се стига до хората, към които е насочено, към конкретния бизнес. Тоест на вас това някак си ви идва от немай къде. Някой пита ли ви? Вие, ето казахте, има варианти в Чехия, в Русия за по-добри варианти и така нататък. Ами, трудно е там комуникация. Пак казвам, малко едностранна комуникация. Ние правиме това, оправите. Директно вълнат в комуникацията. Пример, знам заради едната асоциацията, която членуваме за Българската екомерс асоциация, че на предварителните разговори преди въвеждането от НАП едва не са казали, поне стана да се въведи и регистрационен режим на електронните магазини. Че в общи линии, да, електронните магазини само ще трябва да се регистрират, ще има публичен регистър, да се вижда кои са легалните. И тези неща с субтутата и тези софтуери, електронните магазини не ги касаят. След като се въведе официално вече на ЕБС, окажа, че всъщност ги касаят. Тоест имало е някакъв, не знам, мискомуникейшн или неразбиране или не мога аз да кажа. Според вас, другото е, че той е регистър, например, за електронните магазини, който по принцип се води, че е публичен, но той е псевдопубличен, защото за да го видиш, че трябва да имаш електронен подпис, да влезеш в електронния регистър на НАП, там в един линк, в трети линк, така тогава достигаш до списъка. Тоест той не е някъде много видим. Самия регистър, ако го видите, е странен, защото там повечето сайтове са посочили адрес и на разни платформи. Да. Хотели и така. Според вас до къде ще стигне? Трябва да приключваме. Ами ние се надяваме, особено по край действията на Българската стопанска камера, вижда се, че започва да се проявява някакъв вид разбиране, дали ще се стигне до пълно разбиране, не знаем, но се надяваме да може да се види, че има разлика между кафенето и ресторанта, който работи и обслужва крайните клиенти и всички други видове бизнеси, които работят в 21 век, които работят и продават извън България, и в България, които продават услуги и въобще имат съвсем различни бизнес модели. И се надяваме това да се разбере, да се види, че някои от предвидените посоки на действие по-скоро са. Те са на практика неприложими. Имаме open source софтуер, който ти не можеш да го регистрираш, че няма да му промениш кода, тъй като работят хора от цял свят, които му променят кода и ти просто получаваш апдейтите, за да може заради security дупки, които излезе и ти трябва веднага да го апдейтнеш. Не можеш да го дадеш да бъде одобрен две седмици или три да седиш и да чакаш да бъде одобрен. През това време сайтът ти е уязвим. Имаме и GDPR, ако пак някой ти хакне сайта през това време, защото не си приложил апдейта, ти попадаш под други. И въобще се получава една въртележка голяма. Нали? И това е нещо, което трябва да добре да се обмисли, да се види, че има и други бизнес модели, други бизнеси, които работят. Благодаря ви. А достъпа до финансовата информация има много други начини, по които може да бъде гарантиран и проследен. Методи Реновски, Любомир Русанов от Superhosting BG. Ще продължи този разговор, разбира се. Той трябва да видим накъде отидеш, накъде ще се стигне. Радваме. Българско национално Дарик радио. Дарик.